бяха ни за Венген. Изпокарахме се, разбира се, като едно балканско семейство. И сега сме сърдици помежду си. Това е положението. Да. Ще видим, да. Ще видим как ще продължи пътуването. Но да, вече изгубихме 2 часа. Най-вероятно ще хванем трафика в Истанбул. И да, ще видя почивка на Куковлято. Но сега ще видим. Стискаме пауза. Така, обърках го. Така, пристигнахме в Истанбул, вече ядохме, настанихме се и... Това беше много грубо. И... сега отиваме на разходка. За пътя беше определено. Пътя беше ужасен. Да. Аз това имам. Разбира се. Да. Абсолютно съм съгласна. Пътя беше ужасен. Най-вероятно пак ми се вижда пръста. Обаче не мога да снимам твърде добре. Да. Ще се разходим малко, после се прибираме и уточняваме програмата за утре. И да. Трябва да направим фитчек някое време. О, да, трябва да направим фитчек. Трябва да направим фитчек някъде по пътя. Трябва да види прекрасна тениска. Да, трябва да ни видите. Това е големия проблем. Покажи с тениската всъщност сега. Проблема е, че косата. Прибери косата. Да. Йони. От Холандия. Ние малко забравих да снимам тур на апартаментчето, та ще го снимаме сега. Днес е ден 2. Още не съм си доправила косата и лицето. Разбира се, бретона ми вече на нищо не прилича, но какво да се прави. Така, сега ще ви покажа къде сме. Всъщност са първата стая. Тук са ни неговата с Йони, имаме това персийски килим. Показвай кошината. Трябва да се покажа къде сме. Имаме си телевизор тук. Това ни е терасата, която между другото е много голяма. Сега не знам дали ще мога да покажа, ама... Айде де. Опа, това е надолу. А нагоре. Много е. Секунда ми дайте. Така е голяма тераса имаме. Това е голямата тераса, защото имаме и малка. Вървим. Тук имаме... Понеже мога да обръщам камерата, защото съм гениален инфлуенсър. Банята. Така много симпатично местенце. Просторно. Тук си имаме тоалетка. Дъм. Стаята на нашите е отсреща реално. Хубава, голяма спалня с много готин гардероб. И отделно от тук има туалетка. И тук прозореца им излиза към малката тераса, която е от кухнята. Това не е кухнята. Супер сладка. Имаме си почти всичко с изключение на фурна, но то на мен няма и да ми трябва. Бойлер. И тук е малката тераса всъщност, където гледаш буквално в двора на съседите ти. Секунда ми дайте. Така, да, как да ви обясня? То е много малко, наистина. И хубавата гледка е само натам. Горе-долу, да. Да, всъщност това ни е нашето жилище за следващите 3-4 дни. Искам да ви кажа, че не съм много доволна. Мисля, че добре съм го избрала, добре изглежда. Имаме си всичко. Но поне, някой забрави да се снима. Днес програмата е, че ще ходим на един базар. Айде да видим дали ще стигнем до там, защото той ни го препоръча. Приятел на татко, който живее в Истанбул по принцип. Сега ще видим. Отделно от това искаме да посетим поне още нещо за този ден. Но ще видим как ще се развие програмата и ще ви държа в течение, доколкото мога.
Arabam burada da Fatih şeyin orada. Günaydın. То вече е за лека вечер. Хубав ден. Да. Ами ние ходихме на пазар. Така. Малко объркахме спирките, но успяхме да си намерим пазара, който беше в близост до една джамия. Там изкарахме може би 2-3 часа и скупихме целият пазар. С мама, разбира се, решихме да дадем, като най-големите идиоти, да дадем 50 евро вместо 50 лири на една дама. Добре, че тя беше така добра да ни каже. Това са ми половината покупки. Напазарувахме си за ядене и всичко. Сега ще ходим на Ая София и на Султан Ахмед. И аз трябва да се похваля с моя двулицев шал, защото аз бях абсолютно решена, че ще си взема шал, който да ми отива на тоалетите. Освен това е много красив. Да. Сега ще ходим до Ая София. Хапнахме, починахме и така. Ще видим. Купих си обувки. Моля ви, чакайте сега. Истинска дама, наистина. Защо това нещо не се обръща? Чакайте. Цак. Да. Това са ми новите пътъчки. 20 лева естествена кожа пазар. И така. И мама е с новите си обувки. Да и там. Ще ви казвам покупки, ако ми стигне времето. И ако се сетя, вечерта като се приберем, защото сега бързаме да излезем. И дам. Така, ще се опитам да надвикам ходжата, но така, ние бяхме в синята джамия. И аз съм облечена тематично. Да, аз не съм. И мама също е облечена тематично и тя. Нищо, че нас ни изпозавиха, нали? Но няма проблеми, разбира. Това, с което ви завиха, беше ли синьо или не беше синьо? Ама имаше и черните, ако обич. Така де, реално разгледахме там, влезнахме, правихме снимки, там е позволено. Ако се позавиеш, там няма вход. Също така. Поразходихме се малко, поснимахме се на египетския обелиск, който е и змийската колона, който е малко по-надолу. Сега чакаме татко, който влезна в Света София, Ая София. И да, ние сме отпред, защото е затворена за туристи и трябва да седим отпред. Да. Ако не си мюсюлманин, не можеш да влезеш. И аз изядох една царевица. Да, Йони изяде една царевица на жар. Йони, дай мнение. Много добре, не мога да говоря твърде много, защото ще видите цялата царевица между зъбите ми. Петна. Да. А какво ще кажеш за досегашния ни тур? Тя, бро. Много добре. Добре, доволни сме, тъй като нали аз и мама сме били преди по-рано, сме били в Истанбул и аз съм виждала по-голямата част от тези неща. Реално синята джамия, мисля, че виждам за пръв път. Да. Но определено е интересно. Утре се каним да ходим на Принцови острови, където също съм била, но пък там е много красиво. Там прилича повече на Италия, на Гърция, отколкото на Турция, но пък е много интересно, много красиво. Там не се ли го затваряли тако кобимо? Не, там ще видиш. Много е красиво, много е симпатично. Нищо няма да казвам повече. Няма спойлери. Да. И надявам се сега, като излезе татко, да може да се поразходим малко по Босфора и да се приберем да хапнем. Часа е може би някъде към 8:30-9 и всички хора тук са навънка. В смисъл, живота тук е нон-стоп. Може би до към 12, 2 е пълно навънка, деца тичат. Холандия в 12 часа има само един човек навън и това са. Да, определено е доста различно, много приятно, прохладно. Ние с Йони си купихме матчинг шалове. В смисъл, не съм матчинг, ама от един и същи човек си купихме шалове и да. Май това ни е влога за сега. И много off-brand Tom Ford парфюми.
Да, Йони, аз не съм взимала парфюм, но не съм се тръгнала все още от Турция, тъй че не се знае. Реално това е парка Гюлшерин, не съм сигурна точно как се произнася, в който се намираше музея, който Йони разгледа на следващия ден. Тук вече сме на корабчен на Босфора и продължаваме, даже не е на Босфора, по-нататък е, и продължаваме за Принцовите острови. А тук случайно открихме една резиденция, много красива къща, която можете да посетите и да пиете кафе там. Направихме си снимки, беше страхотно. Тук хванахме залеза на връщане и разбира се, единственият прав човек е Татев. Сега е последния ни ден, днес ще пътуваме за София, като ще... дайте. Като оставихме Йони сутринта в музея на науката, а пък ние с мама отидохме до кулата Галата да ядем чизкейк. Според мен мама не изходеше много, но заради мен дойде. И беше много хубаво. Снимах, ядох чизкейк, пихме чай. Сега се връщаме, защото трябваше до 12 часа да освободим стаята. Не сме се чули още с тата, не сме го видели какво се случва там. Но, като за начало, багажите ни са стегнати, всичко не е готово, само отиваме да вземем Йони и тръгваме към колата. С колата ще ходим до Топлопъл, до някакъв пазар и да обядваме. И след това тръгваме за София. Сега се водим в трамвая с мама и отиваме при Йони на Султан Ахмед. Да, Султан Ахмед. Макар че ние може да слезем на по-предната спирка, защото не е по-близко. И там. Искаме палци всичко да е наред. Да, съм много доволна, купи си картичка, ядох чизкейк. Доволна и щастлива. Важно включване, да не забравя къде сме били. Това е много важно местенце, защото тук има ефтини работи на малко разстояние от границите. По-малко от 15 км. Да. И сега се прибираме към вкъщи. Напазарувахме и ще показвам находки, чак като се прибера. Но да. Въобще взето, сега отиваме към границите и скоро, може би, напробваме късмет. Ще сме си в България. Ами ние минахме граница, вече сме си в България и това е края на нашето пътешествие. За този път. Да, още не сме стигнали, но все пак. Вече не сме в Турция. Да, ти какво ще кажеш? Вижте какво прочетох. Ще кажеш, аз снимах от трамвая, ама ти не си снимал, предполагам, от музея. Може да дадеш някаква обратна връзка. Аз снимах, като идвахме да те вземем. Да кажа нещо на музея? Примерно, да. Много хубаво. Имат секция за история на медицината в исляма. Много добре, много добре. Да, не, това не интересуваше главно. Но да, ужасен гифчоп. Ужасен гифчоп обаче. Наистина. Да. Нищо свързано с самия музей нямаше. Какво само Истанбул? Да. Окей, това е тъп. Имаше Джейн Остин. Имаше книга на Джейн Остин по някакво причина. Не съм го измислила аз. Аз щях по-добре да го измисля. Най-вероятно. По-късно вече. От вкъщи. Игнорирайте това летящото тук на главата ми. Ама няма как. Така, даже вече се готвя за следващото пътуване, но трябва да снимам находки, както обещах. Какво съм взела, ще гледам да съм бърза, понеже иначе клипът ще стане много дълъг. Така, взела съм си 3 пижами, 1 халат. Да започвам. Ще казвам с цените, ще започна с нещата от пазара.
Като тези от пазара, сега никой да ми се смее на пижамите, ама това е положението. Аз съм човек, който обича вкъщи да си ходи по пижама и тя трябва да е сладка. Такъв десен пижами комплект, потник и къс панталонки, като съм си взела две такива, една бяла с розови раета и една синя с някакви цветенца, сиво и синьо. Като една такава пижама беше по 4 лева, ако не се лъжа, памук изцяло. Разбира се, имам още една, която е тип нощница вече като рокля, с такъв десен бял и с черно, която беше също на 4 лева. Заедно с нея докопах един много лелченски халат, обаче моя се скъса една сутрин, когато минавах през терасата, за да си пия кафето навън. И се задра рано на мазилката отстрани, която е. Следователно, можем да си представим, че от него нищо вече не става. Ще си взех едно стенено халатче, много лелченско, но пък, нали си имам халат, какво ме интересува? Важното е, аз съм доволна. За 4 лева няма да намеря кое къде, някакви дантелки имаше и тук на кръста. Но да, много хубаво, мен си ми харесва. Няма да го намеря дори в тему за 4 лева, тъй че няма проблем. Пратих баща ми, най-голямата грешка, разбира се, но оставяме никога бащите си те да свършат работата. Но пратих баща ми за бяла памучна тениска. Чисто бяла памучна тениска. Върнахме се с голяма, силно хиксел размер, бяла тениска с щампана марка, нали? Следователно, браво, тати. Но винаги има къде да отиде да се използва. Реално, пижама, нещо друго, върши работа. Тази година реших, че ще си сменям видовете плажни кърпи от хавлиени на памучни, понеже много повече ми харесват, пък и смятам, че просто са по-приятни. Та си взех втора. Първата ми беше от English Home, беше може би, аз много търсех, беше може би 17-18 лева беше. И ги намирах само в English Home. Искам да ви кажа, че тази кърпа съм я взела за 3 лева. И имаше още варианти, може би трябваше да взема повече. 100% памук, голяма е като размер, метър на 1,80 м, перфектна, розово и бяло е тази. Много сладка, много я харесах, взех си я. Какво съм си взела още? Тази кърпа не беше от пазара, аз забравих да кажа, тя е от другаде. От един магазин, който е до границата. За който ще говоря след малко. Така се върна на нещата от пазара. Взех си такова несесерче, плюшено. Те сега са много модерни. Уж, не знам. Много симпатично, такова на цветенца. На мен всичко ми е на цветенца, както виждаме. Но много сладичко, мекичко отвътре, понеже е по-голямо от стандартните ми несесери. От тези, които са за гримове и по-голямо от тези, които са гримове и по-малко от тези, които са за козметиката. Т.е. ми събира всичките travel size продукти, пък аз тази година и това лято като цяло доста пътувам. И ми трябваше нещо такова, пък освен това е много сладко. И реших да се възползвам. Последните находки, които са от пазара, освен шала, нали, който видяхте по-рано. И няма, нали, да коментираме манджите, защото имахме страшно много купена храна, която беше страхотна. Тъй, че ако отидете на пазар в Турция, моля ви, купувайте си домати, краставици, сирена и кашкавал задължително, защото са страшно хубави, страшно качествени и на доста по-ниски цени, отколкото в България. Взела сме си обувки естествена кожа, който ми се смее на чепика да си гледа работата. Сега съжалявам, на мен си ми хареса. На Aldo, естествена кожа, мукасинки. Много ми харесват. С някакъв странен цвят, не знам точно как ще ги съчетавам, но ще го измисля в действие. 20 лева естествена кожа, вече почти никъде човек не може да намери. И ми трябваха сандали, следователно си изкопах ето тези сандалетки, които не мога да ги наместя. Ето така изглеждат горе-долу. Много симпатични, вършат ми страхотна работа, вече съм ги носила, мисля, че един път. Но да, прекрасни обувки за 40 лева, 2 чифта, мисля, че е повече от добре. Тъй, че да. Стигаме да си покажа магнитите, които взех от Принцовите острови, защото аз съм маняк и трябва да си взема от всякъде магнит и картичка. Този път не си взех картичка, бях много разочарована, но пък нищо, това значи, че трябва да отида поне още веднъж. Взела съм ето този за Истанбул, с Света София.
леко стъклен и съм взела този керамичен за Буюкада, който е един от Принцовите острови, на който бяхме всъщност. Реално преведен най-големия от тях. Връщаме се на това с кърпата. Това беше едно място, което намерихме с родителите ми преди, може би на по-малко от 15 км преди границата. Аз го снимах. Нали, видели сте как изглежда. Ако ви трябва, отивайте, защото са много добри цените. Така. Взех си 3 чинии. Виж колко са красиви. 3 чинии комплект за може би 9 лева. Керамични са, да, не са порцеланови, но са много сладки. Аз съм много голям фен. Примерно, представям си как като стане есента, но все още е топло, ще се събираме с приятелки тук и ще ядем. Да, и ще ядем във фенси чинийки. Освен това, там баклавата беше доста по-евтина. Ние взехме, може би, 1 кг баклава за 200 турски лири, което значи 8 български лева. Навсякъде в Истанбул баклавата започваше от над 600 турски лири. Нали, една турска лира е 21 български лев е 25 турски лири, тъй че може да си направите горе-долу сметката. И моите най-големи находки всъщност са 2 комплекта от сатени памук, пълни комплекти за спалня, като си взех 2, този розовия, който го виждате в момента, сатени памук, той е на моето легло сложен, други си взех още един, ето така изглеждат. Както казах, памук и сатен в беличко, като този е... в смисъл всичките и двата включват 2 кълъвки, нали, плик за одяло и долен чаршаф, което според мен лично е добре, защото аз ги взех за 40 лева. В София едно такова нещо поне 70-75 лева ще ти вземат за сатен и памук, тъй че да, мисля, че доста хубави неща си купих. Полезни, както казах, аз съм на старческата възраст и вече се радвам на чини, чаршафи и пижами, но няма да съжалявам за това. В смисъл, всичко ми влиза в употреба и съм супер доволна. Тъй, че да, това бяха моите находки. Благодаря, ако някой остана да изгледа 25, сигурно 30 минути видео. Но да, много ще се радвам, че някой си отдели от времето. След няколко часа заминавам за Закинтос. Мислете му, ако реша и оттам да правя влог.